These nuts. Добре. Кажи за последно здравей, защото това е последно записване. Вече виждам фокуса. Кажи бе. Здрасти бе, здрасти. Здравейте. Хубаво, това е последното записване и мисля, че като го игра на 3D не е по-реално, а повече ме болят очите просто. Да. Ох, то умря. Хубаво, аз не мога да... Не мога да се съсредоточа даже, то ти цветове ме удрят в главата като... То как и бие каски. Къде избега това, бе? То Динамо. Няма ли? Умри, бе, буклук! То спадна, Дими. Остават още много. Умри, бе. Умри, бе. Като му викаш да умре, няма да става. Умря. Не. Ти си казал, че няма да стане, умря. Малко трябваше агресия, но все пак, нали? Да, винаги е все пак. Да, винаги е все пак. Добре. Като че ли малко се сбърках на къде е пътя, но се оправям вече. Педерас. Трябва да си правя нова регистрация в Steam. Що? Защото тия са тъпи. Тук има още някой някъде. Тук трябва да има някой. Трябва го намеря и да го... Бам главата! Да го бам главата. Помежду другото, то носеше очила. И аз го заставих, той че хареса очилата, но те са непокътнати. Перфектно, нали? Тия очила не мога ги пробие куршум, бат. Как така, аз не минах ли вече така? Стих се на къде трябва да отида. Отивам. Докато не е решил ФПС-то на чивания фрапс пак да ме пребе, отивам. И тук съм. Сега трябва да видя едни-двама къде си говорят. Изважда оръжието в буклук. Трябва да стреляме. Бам! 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 Готово, убийки. Брат. Кажи, всъщност. Теглиш ли си онова там, фиера? Не. Защо? В момента си правя регистрация в Steam. Защото... Да е някаква АБВ, бе. Няма да си имам представа. Ти нямаш ли? Не. Що? Всичките са ми заети. Човек, то го стреля в главата и той не умря. Пустиняк, бре. Пустиняк като нас. То го стреляш в главата и той не умира, перфект. То някакъв е бах ти лудия. Тип. То май не трябваше да го убивам, айде. Един по-малко. Не. Не иска да те прострелвам, стой, не мърдай. Тия трябва ли, тия не трябва. Тия бегат в мен. Нещо ме засърбе окото. Окото, нали? abv.bg Сайтам трябва да правя. Регистрирай се. Димчо. Кажи. Как е Владо Мъглата? Що ме питаш? Вие двамата сте дружинка. Не сме. Как така? Така. Хвърлих някакъв през един прозорец. Това го има на клип. Най-после. Бам главата.
Човек, това е бах ти якото, то тък му си пише от кафето и бам! Да, ти му секна кафето, лад. Да, той тък му си отпи малко и аз само бам в главата. И той... И аз Пустиняк. Мария пеял. Пемай. Пустиняк. Много е ясно. Така сега ще спрем това. Ще спрем security-то. Спирам солта. Преобличам се. Сега съм по-сексов. Сега съм... този статуса баркод. Който пак си направи статус баркод. Не знам. Освен Хитман. Много странно. Освен Хитман. Него вече всичко се знае, нали? Да. Сериозно, той... Ти знаеш, то как е станал такъв? Как? Нямам си я представя, това е първият Хитмен, който играе. Наистина? Да. Боже. Ти да сега играл си Хитмен. Да. Всичките ли? Не. То най-новия няма как да си го играл, той е много тежко. Clear. Да, това е най-якото, което мога да видиш. Clear. Мале. Да. Да ги изчисти всичките. И някак си взимаш картата за входа и си тръгваш. Сега ще отворя прозореца, е така нарочно, за да влезне малко... Да. Ще да кажа въздуха, но то светлина. По-точно шторите не е прозореца. Мале, ма си ти. What the fuck? Коте? Да убия ли котето на Манил? Майко живее, бе. Сега излизам навънка. Диди е бах ти изгледа. Та къща е за мен като ви убия мърши. Те боли, бат. Какво не е ли така? Като ги убия няма има никой в къщата и аз ще си живея. Да, не ще има малко трупове, ама няма нищо. Той ще ги почистят, нали? Да, кармерерките ще си викат. Нов наймател е без кеф. Да. Сега гледам неква как се къпа и държа шибания пищол в ръката. Сега ще убия. Убих я. Убих жена докато се къпе. Ти си безправезен. Не съм перверзен, то го направи. Беше реклама. В смисъл, да. Не можех аз да движа, защото е педера. Да, ама разбираш ли, та се е увила цялата става кърпа, бах ти цензурата са служили. Нормално. По-нормално е, гръмнем в главата, това си ебе майка. Ама още е жива, тя се разби и още е жива все пак. Я тихо само за малко. Да, добре. Чух гълъби. Не ти трябва. Какво? Не ти трябва. Да знаеш откъде си. Папагала ти? Не, нямам папагал. И какво беше? Да, канарчето ти. Да, ама не. Имам да, имам канарче, но не от него. Мис какво е? От... Тупите такова... Тупто, бе. Не можа да вия кода и затова цъкнах на просто шего. Давай. Бам! Бам! Нали знаеш, че като натиснеш контрол има едно инстинкт. Да. И то спира времето. И ме ми показва, нали, мерника, за да си отбележи къде стреля. Нали, аз
мога да отбелязвам толкова пъти, доколкото патрони имам. Мгм. И аз отбелязах единия, после отбелязах втория да го оцелим 5-6 пъти в главата, третия и четвъртия. И то му надупчих главата. Аз сега отина взема някакво ете, някаква Диана, каква е тая, бе? Имаш си имам представа. Не. Еба, хубаво. Сигурно... па там много малко за това. То само баркода и е колко главата е. Ме, на Hitman едно знаеш, кое е най-много ме дразни? Какво? Трябва да гледаш всека сцена. Не можеш Да, така да да, пропуснеш. Това е много тъпо. Да, тъпо е, но все пак ще проследиш цялата история. По-добре да проследим цялата история, викаш, да бе си. Абе, скипвай, това му е майката. Който му се гледа история да гледа, нали? Който не да скипва. И тази, защо има флашка на врата си, смисъл. Ланче с флашка. Види, това е бах тяхто, ай закачи тази малката флашка на врата си, да не я изгуба. Ти трябва да закачиш компа на врата си. Да, тръгнал съм. Не знам как ще го носиш. Yes. Ти ще ходиш все наведен надолу. Преди ми вика, че съм изгърбен къде пети, тук що ме прегърби направо. Ева да, то ти си изгърбен малко. Ходиш някакво прегърбено. Не знам що. Така си хубаво по принцип. Дядо Дими. Той не е цеко, той е Вери Доге. Кефилите как вика, че е Вери Доге, бе. Те кефилите това има, Дими. Не. Защо не си викаш ти така? Вери Доге. Защото аз съм дечко за това. Не. Вие с него ще се солите толкова. Така е за фана. Да, за фана той ще пребиете. Да ми идва. Аз умрях, дея мамо дея. Трябваше да влезна като нормален човек. Това го забравих. Аз влизам направо с оръжието тук. И... да. Убих го! И този го убих. И Давай, този. разстрелвай И ги. този. Сега трябва да се прибера в някой ъгъл. Опа, свършиха ми патроните на револвер. Бате в АБВ почта ми само YouTube, Google, YouTube, Twitch, YouTube. Това не знам какво е.
YouTube, Twitch, YouTube, всичко само YouTube, бат. Смятай. О, не знам. Не разбирам. О! То полицай няма ли умре, умри. Тук нека има полицай, сигурен съм. Ох, и той умря. А, така. Всичките полицаи умират. Fuck the police, нали? По-лошото от Fuck the Police, не знам кое е. Да изядеме свинята. Представиш ли си да изядеш павчо? Не. Ама би го направил, нали? Не. Аре, то няма ли умре, бе, колко изстрела ти трябва на те за умреш, бе, умре. То човек му масоли каза си изстрели, той не умираше. Живеем се. Живее ми се. Вика, бе, ми се живее. Къде от тук? Оу, взех това къде стреля бързо. Това дори не е пищак, това е... What the fuck, кой ме стреля? Абе, тази ще ти е пе майката, бе. Допа. Добре, на това му трябва цензура на този клип, нали? Що? Колко пъти си псувах? Какво? Мани, бе. Мога ни гледат по-малки деца. Какво? Да, майко, погледаш тия. Ти що псува така? Какво се спре? Обяснява детето и готово. Ако не накрая ще сложим като... Унтро. Пример като... Ти откъде ме стрелят така, е? Мария! Кук. Ще измислим нещо от сорта на... Всяко едно дете, което гледа това и е под 12 години, нека да си сложи слушалките, да не е на колонки, за да не го чува техните и да си каже какви са тия неща с нези. Защото не гарантираме цензура във всички наши клипове. Благодаря ви. И се почва яко псува. Да, деба, мамо, де. Минах. Минах и тази мисия, Димак. Радвам се. Така. Ей, пишете в тия коментари. Наистина пишете в коментарите, не се базикам. На какво да играя по-точно? На какво да се цъкаш? Да. О, не знам. Това трябва да питаме Вилхангелес. Казах в коментарите, бе, тъпанар. Аре ще я кажем на Вилхангелеса да напише един коментар. Да ти напише Need for Speed Underground. Няма си мръдна просто. Евротрък Симулатор 2. Или Евротрък Симулатор 1. То тук му отрезаха баркода, бе. Верно е. Нека тръгна да го реже, ама то сега майче си го е закърпил. То само говори по този тъп телефон, че му е бе майката. Ей, изговори си минутите, бе, момче, изговори си минутите, бе.
Това е баща ми, когато ме види ме, говоря по телефон. Дори да говоря 2 минути, той ми вика, ай стига, че пак ще ми направи сметка. Диди. То при всеки един е така. Омага, Hitman бета. What? Да. Hitman Chase. Нали, дър, някаква бета човек в Steam за 12,99 на намаление. Ето споделям ви хора. Играме Hitman и споделяме историята на Hitman. Но карай заби. Макар и себе вика. Але това колко време ще се рече? Да пише Hitman, абсолютно. Зарей. Терминус. Какво е Терминус парт 1? Част 1 Терминус. Какво е Терминус? Не знам. Така е. О, то си е закърпил това на главата, Дим. Да, зашил го едно. Не знам какво направил, ма има от уния лепенки, къде се лепеха преди, нали знаеш, на раните. Поне аз не съм си лепил от много време такова нещо. Паш с стили за тебе. Да, сайз. Говори нещо. Трябва ще си говоря, аз тук съм като луид. Я тук да съм откачен. Да, откачен съм, защото си говоря съм. Да. Я съм нормален да си говорим тук съм. Какво? Фу? Какво? Нищо? Говориш си сам, нали? Не. Опа, аото фамо. Аото фамо! Дай! Застреля го. Да. Кой ме стреля? Каква е тази пушка, която ме стреля? Кой осмелява да стреля Хитман? Мале, това не е пушка, бе. Умри, бе, кук. Мали, по мене отсека и ме стреля, бе. Застреля го и то. Да, клиър. Перфектно, какво? Ти си сетил, кога ми кажеш клиър, кога е, че са ми стръхнали космите на она работа. Така. Влезнах в кензефите, не знам какво търси тук. Има такова, се лекуваш. Излекувах си мъките, нали Вилк? Аз по Вилка, да. Да, Вилк съм. Ако искаш Вилката ще станеш. Да. То хубав комп, неговия. Майсо тук. Аз дори не знам какво трябва да правя в момента. Добре, разбрах. Хубаво. Да викна асансьора. Викам асансьора. Вика асансьора, викай го. Асансьора пристига. А на мен внезапно почва да ми се досира. Damn! Биш римите долу от земята. Да е. За какво ми звъни Бека? Умрия. Той е мал некъв до мен и аз се чуем, що не мога влезнем в асансьор. Мале е то асансьор да седне. Не тръгнал. То асансьор докъде ще стигне, ако не е тайна. Не знам. Очаква пускат нещо и скри, това ме плаши. Това по-страшно от асансьора на Outlast. Те ония педерал спадат в него в началото, сети ли се? Да. Да, това е най-забавното. Ти си тия къде се бие тук? Деде некъв ритна, друг в младете. Колко време ще пътувам с шибани асансьор, вече на мен ми писна. Още ли?
Сигурно съм на 22 етаж. Добре, мисля, ами на тази мисия и да go to the 8th floor. Да, 8th floor, хубаво. Наложи се тия ги гръмнато, се е видел. Аз нека спокойно светия нагоре и какво гледам, тия по мене са ми извадили оръжие, да вие пен майка. Ай, вие ли бе? Аре и вие. О, толкова гръмнако топките. Ти си много брутален, ай си. Сори брат, сори. Какво му правят? Добре, това мисля, края. Дими. Защото там мисия вече е умрял. Умрял Вик. Не, просто тук що намерих чекпоинт, на който да сейвна шибаната игра и не искам да го губя. Чай само застрелям тия двамата. Бам хедшот, бам хедшот. Ху. Това е края, кажи чао. Чао, народа, пишете коментари. Мали то с пушка, чеки. Добре, готово и него го застрелях. Мали, чеки, че ме стреля още него. Къде си бе, педерас? Никой не ме стреля, така ми си видео. Добре, чао. И това е края, да. Чао. Ей, ти, хареса това видео? Пасни му един лайк. Пасни един сабскрайб, те така да има. Ето тук можеш да намериш още интересни клипове в канала ни. Очаквай новото видео!